Искаш ли да свалиш тегло или искаш да свалиш мазнина? Ако искаш да свалиш тегло, е супер лесно. Намали калориите си, остави силовите тренировки на страна и прави супер много кардио, защото то гори 2 пъти повече калории. Ако махнеш въглехидратите, кантара ще пада още по-бързо. Има обаче една уловка. Повечето от това тегло ще се тръгне като загубена вода и мускул. Това ще доведе до бавен метаболизъм, skinny fat визия и най-вероятно ще върнеш всички килограми, защото, познай, няма как да си в дефицит за винаги. Ако искаш да свалиш мазнина, калориите пак са от значение, но не са единственото нещо. Има огромна разлика в това да горим калории и да се стягаме. Вместо да гориш калории, гледай да тренираш с тежести, за да вдигаш силата си и да се движиш в ежедневието си под формата на крачки. Влез все пак в дефицит до 25-30% максимум. Се стреми да ядеш балансирано, без да изключваш каквото и да е от храненето си. Това ще ти помогне да имаш по-бърз метаболизъм, по-добра визия и ще пребъде във времето. А не е ли това всъщност идеята? А ако всичко това те обърква още повече, пиши лайк в коментарите на това видео, за да се свържа с теб и да ти улесним процеса.